Душът ми дойде много добре. Изморен съм. Със самолета пристигнахме бързо, но пак беше доста дълго. Благодарих ли ти за тази чудесна идея и това вълнуващо пътешествие? Чакай да помисля. Мисля, че ми благодариш за 30-ти път. Хайде, искам веднага да вляза във водата. Огромният океан ни зове, а ние седим и си приказваме. Нали трябва да имаме бански? Сега пък кой е? Дано да са куфарите. Здравейте. Как сте? Господине, багажът ви. Тук, моля. Благодаря. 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 Който пръв си обое банския, печели награда. Хайде да не излизаме от водата, докато не гъбясаме. Ние хубаво ще гъбясаме, но... Какво е това? Не. Тази риза не може да е моя. Нали? Един ден и ти ли ще носиш такива дрехи? Пепел ти на езика. Толкова ли дебели ще станем? Виж. Имаме много хубави очила, Мехмет. Ще изкараме почивката с тях. Какво ще правим? Няма да седим и да чакаме куфарите, нали? Къде така? Още нямаме дрехи. Остави, Инджи. Да не мислим за това. Ще се облека и тръгваме. Хайде. Добре.